Българската национална телевизия представя детски игрален филм «Бягай». Мамо! Дойдете ли на дискотеката? Е? Ще видим. Добре. Добре. Какво? Здрасти. Здрасти. До вечера има дискотека. Супер. Ами, благодаря. За нищо. Какво? Ой, здравей. Ой, здравей. Вземаш всички прибори, увиваш гето така, въртиш. И вече са сухи. Яко. Здрасти. Здравейте. До скоро. Ами хайде, чао! Отивам да ритам. Чао!
Ще идваш ли на дискотеката до вечера? На дискотека ли? Не. Едва ли. Значи може и да се видим. Чао. Идваш ли? Здравей! Ще танцуваме ли? Гаджета. Какво му стана? Марк! Едно момиче иска да сме гаджета. Ами, супер. Не е ли? Не. Ама ти какво правиш? Аз? А, нищо. Момиче, значи. Браво. Един ден се случва, нали? Знаеш ли, жените са... Ние сме цветята, а те пчелите. Ожилват ни със силни чувства, които наричат любов. Но понякога е по-добре, човек, да почака малко повече. Разбираш ли? Не! Здравей! Да му се не види. Ще откажа. Гадост!
Хайде. Не искам да сме гаджета. Добре, няма проблем. Чао! Гледахте холандския игрален филм «Бягай», подготвен за излъчване от екип на главна редакция детски и младежки програми.